Един старец решил да отиде на риба, събрал мрежата си и се запътил към реката. След няколко часа упорито хвърляне и вадене успял да налови много риба. Радостен, той натоварил улова в колата си и тръгнал обратно към дома. По пътя му обаче хитрата лисица забелязала как старецът носи риба в колата и решила да я открадне. Тя бързо замислила план и се легнала на пътя, престорила се на мъртва. Старецът я ритнал 2 пъти, но тя не помръднала. Уверен, че е мъртва, той я взел и я сложил в колата, казвайки: „Ето ти риба за децата, а за бабата нов кожух“. След като продължил по пътя, лисицата, когато видяла, че старецът е далеч, започнала да се размърдва и бързо изхвърлила всичките риби от колата. Хвърляла ги една след друга, докато не останала нито една. После, усмихната и доволна, се изхлузила тихо от колата и събрала рибките, за да ги занесе в своята къщичка. Там, до огнището, накачила рибите да се изсушават. Старецът междувременно се прибрал у дома и веднага се похвалил на бабата. „Бабо, скоро хвърли вехтия кожух, че ти нося нов от лисица“. Бабата, развълнувана, грабнала стария кожух и го хвърлила в огнището, нетърпелива да види новия. Но когато надникнала в колата, ужасена установила, че в нея няма нито риба, нито нов кожух. След известно време на лисицата дошъл на гости вълкът. Те седнали край огнището, а лисицата, загледана в огъня, му казала: „Куме, не поглеждай нагоре към комина, защото там ще ти падне сажда в окото“. Вълкът, любопитен, първоначално не поглеждал, но след малко не устоял и вдигнал поглед. Какво да види? Целият комин бил накачен с риба. Удивен, попитал лисицата откъде е взела всичките тези риби. „Налових си я в реката, куме“, отвърнала тя с хитра усмивка. „Хей там, под воденицата!“ Вълкът, веднага заинтригуван, поискал да го заведе и да си налови и той. Лисицата, виждайки възможността да го измами, го завела до воденицата. Там, като му вързала един кош за опашката, пробили дупка в леда и вълкът пуснал коша във водата. Докато чакал, лисицата отишла при воденичаря и извикала: „Воденичарко, воденичарко, край воденицата ти има вълк!“ Воденичарят, изненадан, изскочил с тояга в ръка и започнал да налага вълка по гърба. Вълкът в паника се дърпал, но опашката му останала замръзнала в леда. След много усилия той успял да се откъсне, но не без да загуби част от опашката си. Докато цялата тази суматоха се разигравала, лисицата влязла обратно във воденицата, излапала вкусната каша на воденичаря, а после утъркала се в брашното и побягнала. След като се скрила в гората, тя намерила вълка, който едва се влачел по пътя, и започнала да се оплаква, че воденичарят я бил наранил. На следващия ден двамата отново тръгнали на лов за храна. Както вървели, лисицата изведнъж се плеснала по челото и извикала: „О, куме, забравих да ти кажа, мене ме пратиха да те поканя на сватба. Не се сетих веднага, но ти обещавам, че ще видиш какви агънца са ти опекли, пръстите да си оближеш“. Вълкът, който вече бил гладен, веднага се зарадвал: „Че да идем, кумице, червата ми свирят от глад“. Двамата побратими тръгнали и скоро стигнали до селото. Когато наближили, лисицата казала на вълка: „Чакай тук, а аз ще отида да викна сватбарите да те посрещнат“. Вълкът, доверявайки се на лисицата, клекнал под един храст. Тя обаче изтичала в селото и се мушнала сред сватбарите, извиквайки: „Хора, вълк ви иде на сватбата. Бягайте и се спасявайте, че от 3 дни нищо не е ял“. Сватбарите, уплашени, грабнали каквото намерили, мотики, лопати и дори дърва, и се втурнали да гонят вълка.
Те го стигнали на края на селото и започнали да го бият, кой както може. В това време лисицата влязла в къщата и намерила гърне с кисело мляко. Сладко се нахранила, а накрая, за да не я познаят, сипала малко мляко на главата си и побягнала към гората. Когато вълкът най-накрая успял да се отърси от сватбарите, той видял лисицата, която се приближавала. С наранени очи я попитал: „Какво ти е, кумице?“ Лисицата хванала се за главата, започнала да охка и да се прави на болна. „Ох, ох, отрепаха ме! Ох, ох, ще умра!“ Тя се търкаляла по земята, а след това посочила главата си. „Я виж, кумчо вълчо, какъв бой ме биха сватбарите, че чак мозъкът ми изтече.“ Вълкът съчувстващ казал: „Ами що ме така, кума Лисо, да те нося малко? Ох, куме, ако направиш това, никога няма да забравя добрината ти. Поноси ме, спаси ме. Ако ме стигнат сватбарите, ще ме доотрепят.“ Вълкът, не мислейки много, я метнал на гърба си и се запътил към лисината каштурка. Лисицата обаче започнала да мърмори: „Болен здрав носи, болен здрав носи.“ Вълкът учуден попитал: „Какво си приказваш, кумице? Бая си на главицата, куме, че ми се вие свят.“ Продължили пътя си, а след малко лисицата отново започнала: „Болен здрав носи, болен здрав носи.“ „Какво си приказваш, кумице?“ попитал отново вълкът. „Бая си на краченцето.“ Така вървели и си приказвали, докато стигнали до лисината каштурка. В момента, когато тя скочила от гърба на вълка, извикала: „Болен здрав носи, глупако!“ Вълкът, шокиран, се спуснал след нея, но лисицата бързо се скрила в корена на една върба. Вълкът започнал да рови из корените и я хванал за крака. корен теглиш!“ викнала лисицата. Вълкът, ядосан, пуснал кракай, бръкнал още по-дълбоко, сграбчил един дебел корен и задърпал с всичка сила. Лисицата, разтревожена, изкрещяла: „Олеле, крака ми! Олеле, крака ми!“ Чувайки я, вълкът затеглил още по-силно. Теглил, докато коренът се откъснал и вълкът загубил равновесие, паднал в дола. Драги слушатели, благодаря ви, че бяхте с нас. Ако тази приказка ви е харесала, можете да си закупите физическата книжка с 39 златни приказки от информацията в описанието. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите приказки. До нови срещи!